хора, аз съм Крис от Toxic TV BG и искам да ви покажа главният център в Майнкрафт на нашия канал. Ето тук ще направим сървър, него по-скоро аз ще направя сървър, където могат хора да влизат и дано да им хареса. Ще бъде много готино. Ето го. Сървъра не знам кога ще бъде отворен, но когато е отворен ще видите. Когато отварям сървъра, ще ви покажа. О, не. Щупих собственост. Какво да правя? Чакайте. Щупих частна собственост. Ще ме арестуват. Няма да забележат. Не ще забележат. Да. Така. Но да ви хареса, като дойдете, пълни. Добре, хора. Чао. Не забравяйте да джойнете сървъра. Adventures await. Get up, go out and make... това нещо интересно е. Добре, айде, чао.